Добър ден! Започвам с много добра вест. В България аналитика днес има публикувана една много интересна статия от анализ от шефа на Дипломатическата академия в Киев, Курсунски, Сергей. Много интересна статия, в която се дава един нов поглед върху възможностите за препозициониране на газовия пазар в Централна Европа и особено възможностите и алтернативите на Украина, Беларус и Молдова да получат алтернативен неруски газ, с което да изравнат играта в едни много трудни процеси и преговори, които върват в момента. Каква е всъщност новината? Днеска новините са няколко с адрес Украина. Първата новина е, разбира се, че Укртрансгаз предупреди, че поради липса на пари не може да закупи газ, който да нагнети като буферен или технически газ в инфраструктурата в тръбите. И което, според ръководството на Укртрансгаз, на 24 май може да създаде проблеми. Тези призиви не излизат случайно тези дни, тъй като пък тези дни завършиха или по-скоро бяха отложени значителните преговори или знаменателните по-скоро преговори между Нафтогаз, Газпром в присъствието на вице-президента на Европейската комисия и комисар Марош Шефчович. За голямо съжаление не се получи развитие или решение на тези преговори. Решението, което е взето, е разговорите да се възобновят в края на септември, но ако питате мен, нещата отиват чак към ноември по ред причини. Самия мандат на Шефчович е до края на октомври. Преговорите се отлагат от Газпром до последния възможен момент, за да може и това стана ясно от вчерашната пресконференция, която шефа на Газекспорт и член на управителния съвет на Газпром Бурмистрова сподели на пресконференция в Санкт-Петербург, че тя предлага на Украина да започнат от чист лист, което не е нова позиция. Това е традиционната позиция, в която общо взето Русия призовава Украина да забрави за исковете, т.е. за присъдените от Стокхолмския арбитражен съд суми, които тя трябва да получи от Газпром, за недополучени пари по транзита, да се откаже от новите искове, които са подадени за някъде около 11,6 милиарда долара, изобщо да забрави за правата си, които има и да започнат първо с покупка на нов газ, който, както и тук често в ефира, незапознати изобщо с това как стоят нещата на газовия пазар в момента в Европа, нали, газпромовския газ бил много по-евтин. Всъщност нещата не могат да бъдат и по-далече. Затова статията на Курсунски е много интересна за новите възможности на Украина и в тези възможности и България има своето място и възможности да увеличи своя транзит не само на руски газ, но да балансира изобщо газовия пазар в Централна Европа, като балансира най-вече руския газ. Това е от юг, от Южния газов коридор. Между впрочем, днеска излезна и много важна новина, която е добре да запомните. Тя е с няколко дена давност, а именно, че на 15 юни през деня азерския газ от Шах Дениз 2 е стигнал през тръбопровода Танап в Турция, гръцката граница. Това е много важно да разберете, което означава, че от тук нататък нагнетяването на газ ще достигне, така че техническите параметри за възможност за транзит на газ да бъдат на лице и на 1 юли да потече този газ в Гърция. Технически възможно е за сега, преди да е завършил трансатлантическия газопровод да бъде строен, макар че той над 90% вече е завършен.
може да стигне и до отсечката, която да направи евентуално възможно и прехвърляне на този газ към Сидерокастроковата, т.е. през България, през интерконектора. Важното е, че сроковете са спазени, азерския газ е вече на границата на Европа и ние можем да се възползваме, включително чрез слапови сделки. В тая амалгама от процеси и контраигри, Газпром разчита да забави преговорите за транзит през Украйна. Не случайно и украинският посланик в Германия вчера обяви ключови германски политици в предателство на интересите на Украйна и не само на Украйна, на други страни в Централна Европа. Защото действително играта на Газпром е да отложи максимално дълго тези преговори, за да може в последния момент, ако вече няма друга възможност, а той няма да има друга възможност, защото нито Северен поток 2 ще бъде завършен срок, нито Турски поток 2 ще може да влезне в действие. Всъщност големия проблем на Газпром са няколко страни, които разчитат на 100% на транзита през Украйна и той няма алтернативни маршрути. Една от тези страни е България, другата е Унгария. И поради тази причина в момента и в България тече допълнително нагнетяване на природен газ в Чирен, но то, разбира се, не може да компенсира спиране транзит през зимата. Изобщо на тази игра има много, на тази тема има много големи спекулации, как през зимата ще останем без газ. Ако питате мен, ако нищо не правим, действително може да попаднем в някакви най-крайни варианти, та да се наложи отново да прибегнем към 2009 година газ експорт чрез газ трейдед маркетинг да ни доставя газ през ревитуса в обратен режим, което отново е много голяма спекулация, защото вече тези трасета не се знае какви капацитети ще бъдат свободни и така нататък. Та, мисълта ми е, че тристранните преговори между Нафтогаз и Газпром не дават резултати и едва ли ще дадат резултати и най-вероятният сценарий е новото ръководство на Европейската комисия да бъде принудено да преговаря в последните дни и да Газпром пък да измъкнат едно краткосрочно споразумение за 1-2 години, докато според тях успеят да прокарат Северен поток 2 и Турски поток 2, за да могат да вече от позицията на силата да диктуват условията на Украйна. Разбира се, в момента, и както посочих за статията на господин Корсунски, Украйна си има своите възможности за контраигра и то много значителна, тъй като най-слабото място в тази стратегия на Газпром е, че в момента, в който загуби пазарни дялове или заплаши да спре доставки, той може да загуби пазарни позиции не само в една отделна страна, а в целия регион, а като разклати или като излезне от изключителното си положение, при което получава привилегировани тарифи и привилегирован достъп с бъжете без изобщо да се явява на търгове, то тогава Газпром може да загуби тези пазарни дялове и никога не може да ги възстанови. Така че тя е много интересна. И завършвам с една много интересна, много кратка новина. Знаете, че в щатите се разгъна една много интересна така дискусия и взаимни обвинения между президента Тръмп и Нью Йорк Таймс по отношение публикацията в Нью Йорк Таймс на разкритията, че американското кибервойски, така да го наречем, атакуват енергийната инфраструктура на Русия. Само по себе си това не може да се оправдае с някаква журналистическа находка, по-скоро е част от някакви вътрешни задкулисни битки, но за какво говоря? Говоря за реакцията от руска страна. Забележете, че тези, които атакуват щатите по време на избори, това основно ГРУ и кибергрупите на ГРУ, те мълчат. Затова пък отношение взе шефа на службата за външно разузнаване, Сърген Нарышкин, който е много близък на Путин и който отправи един много едва ли не патетичен призив, че
е време вече да се избяга от те кибератаките и хакерските атаки и да се премине към сътрудничество. Това не е толкова изненадващо, като се има предвид, че външното разузнаване на Русия не е най-активната страна в тези кибератаки и изобщо в военната доктрина на Русия, изобщо агресията, която тя реализира през хибридната война, класическото разузнаване, това е службата външно разузнаване, не играе първата роля или първата цигулка, в много отношения те дори страдат, защото ответната реакция на щатите и на Запада е насочена не само към ГРУ, но към всички служби, всъщност сами Наришкин е в черен списък и е обект на санкции, както и всички други ключови хора от неговата служба, което пък пречи на службата да си върши работата и, както се казва, едно време, като че имаше в студената война някакъв кодекс между разузнаванията, докато сега се намесиха киберюнаците, троловете, изобщо правилата някак си излезнаха от залата и той е призив на Сергей Наришкин да се върнем отново към традиционната форма на сътрудничество и към нормалните условия на съперничество, звучи много интересно. Това е от мен до утре.